Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниел Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. Какво ни очаква в политически аспект през новата 24-та година? Равносметката на депутатите Георги Ганев от Продължаваме промяната Демократична България и Тошко Йорданов от Има такъв народ и още. Промените в Конституцията и съдебната система са факт, но сега да не започнат и проблемите. Коментар на преподавателя по конституционно право доктор Орлин Колев, а на финала. След внесените законопроекти за реформа в службите, каква сигурност ни гарантира сглобката в новата година? Ще разберем от доцент Милен Иванов. Време е да започваме. Фалшива новина ли е, че България се е съгласила да приеме 6000 сирийци афганистанци заради Шенген? Говори Георги Ганев от Продължаваме промяната Демократична България. Добър вечер и добре дошли. Това добре фалшива... Честита нова година. Честита нова година, господин Ганев. Това фалшива новина ли е, защото излезе и днес госпожа Нинова с един документ и казва, че те първо ще ни се връщат, забележете, неограничен брой бежанци. Това е точният цитат. Ние никога не знаем какъв е броя бежанци, за който България ще се окаже отговорна. Има такъв термин, такива, които са регистрирани за първ път в Шенгенското пространство и пространство на Европейски съюз на територията на България. Но доколкото аз разбрах от наличните данни, без да съм тесен експерт в тази област, за миналата година са се оказали тези чужденци от страна на Австрия, които трябва да... Малко над 100 души. България, близо 200, но фактически върнатите са малко над 100. Ако госпожа Нинова намира това за някакъв страшен ужас, аз лично го смятам за не особено голяма бройка. Според вас това е тенденция да се плащат хората, да, ли? Да, абсолютно. Няма друга причина да се използват тези неопределености, при положение, че има твърди числови данни за минали периоди. Няма как да знаем за бъдещи периоди колко ще са точно хората, но така мащаба е горе-долу този, 100-200 човека. Става ли сега това, което не разбрахме? България пълноправен член на Шенген по въздух и вода? Да. България става, изобщо, България става член на Шенгенското пространство, изобщо до сега не беше член, но е член с ограничение за пътуванията по суша, както и много други страни, включително самата Австрия е имала първоначално, когато мисля, че 95-та се присъединява към това пространство, и тя има ограничения за пътувания по суша известно време. Така че в това няма нищо необичайно, нищо безпрецедентно. Голямата институционална промяна е, че от не член България стана член. А имаме ли достъп до шенгенската информационна система, до визовата система? Можем ли да издаваме визи? Нещо, което не разбрахме от правителството. Сега вие имате ли такава информация, господин Ганев? Аз нямам такава информация, да ви кажа, това ми е малко извън полето на експертиза. Да. Това е ясно, така, но е да важна темата и виждате е, в момента политическите да закачки. Да, просто аз няма как да съм ви полезен по нея. Обаче пък можете да ни бъдете полезни, когато говорим за икономика. Каква веща е да бъде 24-та година, предвид и бюджета? Сега, бюджета специално спрямо 24-та, както говорихме и с вас още миналата година, когато се приемаше бюджета, промяната в бюджетната философия е, че той се планира малко по, както се казва, напрегнато. Тоест, планиране така, че има и някаква вероятност да не се изпълни приходната част, а не е просто крайно песимистично планиране на приходите и на края на годината се озоваваме с едно преизпълнение и го харчим наведнъж. В този смисъл може да се развие сценарий във връзка и с войните, които, за съжаление, хич не изглежда да приключват, и с световната стопанска конюнктура, при които има неблагоприятен сценарий. Разбира се, тогава има заложени резерви в бюджета да не се извършат определени разходи, за да се включи той в рамките на предвидения дефицит. А трябваше ли да бъде дефицита 3%? Защото има много критики от ваши колеги експерти, казват... Това не беше разумно. То трябваше да бъде критиките... под 3, 2, 1%. Да, критиките 0. Са от два типа.
е единия, т.е. две породи критики има тук. Едната порода критики е ужас при 3%, край, финансова криза, дългово време, България ще затъне и така нататък. Тази критика абсолютно отхвърлям, тя е напълно несъстоятелна. При 3% дефицити, при положение, че номинално икономиката расте с пъти в повече от 3% годишно, никога не мога да доведа до финансова криза на държавните финанси. Но другата критика е много по-сериозна. Тя е макроикономическата критика и това е критиката, че когато имаме благоприятна конюнктура, каквато все пак средносрочната прогноза е предвидена за 2024 година, е добре бюджета да се планира близо до балансиран. Това е много по-сериозна критика, на която аз съм склонен да чуя аргументите, но се съгласете, че в крайна сметка в парламент се търси адекватно, един, да, аргументите търси от вашите колеги. Един баланс и моето предпочитание към по-нисък дефицит е само да се каже един или с колегата Мартин Димитров сме два гласа. Нямаше много други такива гласове, ми които то не е да много... направят мнозинство. Да, знаете, популярно да се говори по този начин. Не е много популярно да се говори, ние го знаем това добре, но съм склонен да чуя аргументите на тази различна порода критика, че от макроикономическа гледна точка, от гледна точка на поведението на бюджета през целия бизнес цикъл, е по-разумно, когато се очаква растеж, да се правят по-малки дефицити или добри да се отива към балансиран бюджет. А този икономически ръст, който е заложен от ведомството, той не е ли? Така, той също е напрегнат. Малко завишен. Да, той също е напрегнат, да го кажем. Добре. По-меко се изразявате. Всяка нормална прогноза, прогнозите никога не са точка. Прогнозите винаги са в някакъв диапазон и има една средна там, гордо. Важният винаги е диапазона. А това, което се предвижда, е заложено като рамка при правенето на бюджета, е, бих казал, в началото на горната половина на този диапазон. Може би малко оптимистично, но може и да се случи. Какъв ще ръста според вас този адекватния, а не този, вероятно, който казвате е напрегнат на финансовия министър? Моето лично усещане е, че 24-та, която пренесе определени негативи, които се очакваше да се случат пред 23-та, пък не се случиха, може би за България ще бъде около 1,5, между 1,5 и 2. Аз ще ви дам диапазон, не мога с точка да се ангажирам. Хубаво, но е по-различно от 2,8-3, каквато е прогнозата на Сен Василев. Да, по-различно от 2,8-3, но пък обратната страна на тази моя прогноза е, че пък цените и в България и в света няма да падат толкова бързо, колкото пък се очакваше. Съответно, номиналния ръст, мисля, че ще се изпълни. С други думи, смятам за напълно реалистично, когато всичко се отложи и окончателните данни излязат, брутният вътрешен продукт за 2024 да излезе някъде около 205-7 милиарда лева. А повече инвестиции да очакваме ли? Защото това каза Асен Василев, че този бюджет гарантирал инвестиции, когато го гласувахте. Ми да, вижте, самия бюджет определено гарантира. Имаше много критики от страна на бизнеса по този повод. Самия бюджет определено гарантира инвестиции. Това са така речите държавни инвестиции или инвестиции от публичната сфера. Това са всичките общински проекти. Това е националния списък от национални капиталови проекти, който също е известен. Те са част от бюджета, нещо, което е безпрецедентно. Всеки може да ги види вътре. В този смисъл бюджетът ги гарантира. Големия въпрос, разбира се, са инвестициите на българския частен сектор и чуждите инвестиции. Доколкото те са капиталообразуване, не просто закупуване на активи. Ами то по-скоро в този контекст е въпроса ми. Ами, преките чужди инвестиции в последните месеци се държат много положително. Дали тази тенденция ще продължи, предстои да видим. Ако световните централни банки започнат да позатягат парична политика още, т.е. инфлацията не отива достатъчно надолу, може би ще се позабавят, но ако централните банки са доволни от това, което случат и не затягат по-нататък лихвената политика, тогава можем да очакваме тези инвестиции да продължат да са доста положително. Развитие, докато българските частни инвестиции, общо взето конюнктурните изследвания, защото на този етап единството, с което разполагаме, са конюнктура. Питаме бизнесмените какво горе-долу възнамеряват да правят. Също така са по-положителни. Между другото, едно нещо, което ми направи впечатление в края на миналата година, и общите допитвания до обществено мнение дадоха една необичайно оптимистична картина
от страна на, на българите. Дори Боряна Димитрова от Alpha Research каза, че българите явно са се уморили да са песимистите на света. И за пръв път тя вижда някакви такива по-оптимистични твърдения в края на годината. Относно... И при бизнеса това го има, т.е. можем да очакваме и там увеличение, но за сега всичко това е на думи. Да, защото на вашето място Васил Велев само преди няколко дни каза, този бюджет е катастрофа. Относно парите за общините, там сега как са разпределени средствата? Ами, общините са в 6 категории. От грубо казано малки към големи. И съответно за всяка категория има определен таван, колко проекти за колко сума могат да направят общо. Да, финално Асен Василев там ще взима решенията. Най-малките общини са 6 милиона, най-големите са 100 милиона. Или не знам дори дали за общини с над 100 хиляди население не може и повече. И всяка община си се вмества в този лимит. Всички проекти, които подаде, които отговарят на условията, като условията не са какво правиш, а на какъв етап на готовност за изпълнение самия проект, тук той бива финансиран. Нали, тук Асен Василев ще казва да или не. Той имаше критики не, за това. Не, Асен Василев не казва да или не. Имаше много критики напротив, за това. Цялата промяна, цялата реформа в рамката е, че финансовия министър вече не може да казва да или не. Тези неща са част от закон. Той не може да го не го изпълнява. Мисля, ние му заповядахме да ги изпълнява тези проекти. Сигурно ли, че ще бъде по този начин? Ако общините са си свършили документално работа, те са готови питам, да... Защото, знаете, тези дни... това ще видим. За мен това ще е изключително интересно. Най-вероятно, изведнъж ще почнем да виждаме разлики между общини, които са готови, и общини, които се почесват и офлянкват. И хората ще трябва да почне да задават въпроси, що тази община успява, а тази не. Да, защото имаше точно такива критики. Дали всъщност ще се случи това даване на тези средства? По този новия начин. Даването е гарантирано в закона. То вече наистина не зависи от министъра. Въпросът е готовността на самата община. Да не се окаже, че някой просто изведнъж така са получавали... Изведнъж топката се прехвърли при кметовете. Получават пари, пък не са готови, защото и това виждахме. Да, ще го видим това. Аз очаквам доста такива неща да видим, че парите са там, стоят, готови са, няма проблем с парите. Изведнъж общината няма готовност да ги усвои. А тези 2,2 дефицит очаквани ли бяха за 2023 година, като всъщност е 2,8, нали да. Така? Дори можеше да е още по-малко, защото в края на годината финансовия министър направи нещо, което се прави на няколко пъти през последните години, задели по определен начин средства от 23-та, които ще могат да се харчат през 24-та, особено с оглед общинските проекти беше направено това. Така че по тази линия дефицита за 23-та дори е по-голям, отколкото можеше да бъде. Спокойно, можеше да е с милиард и нещо по-малко. Денков каза, тези, които ни плашиха с 6-7% дефицит, се оказа... Ами оказаха се неправи. Какви? Тоест, защото, ако си спомняте, през април 23-та, когато служебният кабинет представи проект за бюджет доколкото си спомня, дори го внесе в Народното събрание, тогава се предвиждаше дефицита да е 11,8 милиарда лева, 6,8% от брутния вътрешен продукт, като аргумента беше или трябва да е такъв дефицита, или трябва сериозно да се дигнат данъци, да се дигне ДДС изобщо, да се дигнат подоходни данъци, корпоративни и така нататък. Тоест, ако няма натоварване на данъкоплатците с ново бреме, дефицита ще е толкова. Оказва се, че без да бъдат товарени данъкоплатците с ново време, дефицита се оказа... И под 3%. Повече от 2 пъти и половина по-малък. Под 3 на члена база 2,2 на касова 2,8. Колко 2,8? Добре, господин Ганев, горе-долу 2,8, още нямам окончателните. Сега съществува ли обаче този риск за повишение на данъците, защото отново го чувам от финансисти за тази година, че ще се наложи в някакъв период след лятото? Еми аз това вече го слушам толкова много години, пък не съм го видял. Към момента аз нямам пак очакване. Пак е плашене на хората ли? Аз нямам очакване, че ще се наложи повишаване. Не, няма аргументи според мен за повишаване на данъците. В сегашната конюнктура, разбира се, отново, има толкова неблагоприятни сценарии на развитието на света, особено около войните, че нали, човек би трябвало да не забравя, че е възможно и кошмар да се случи. Но
нормалното очакване за 24-та по никакъв начин не предполага повишаване на данъци. С изключение на тези ставки, които и без това трябва да си се върнат на 20%, защото така или иначе бяха временни. Така да, ама на този етап не са върнати от тези ставки. За ресторантьорите останат 9%. Закон за бюджета има три ставки, които през 24-та трябва да се върнат. И това са на хляба, брашното. И на ресторантьорите. И на ресторантьорите, и на туроператорите. Добре, мислите ли, че ще се случи това връщане, след като те ще излязат и ще заплащат отново с протести, ще кажат, ние ще фалираме? Това всичкото сте го чували. А ресторантьорите, доколкото знам, не са заплашвали много с протести. Ами тук в това студио поне няколко пъти. Да, те много воинствено подхожат по темата. Това е една от немногото те, с които, в които с ваше следващо събеседник сме на един акъл. Ние смятаме, че трябва, даже предложихме и гласувахме да си се върне ставката още този път. Не можа да мине. Тоест въпросите трябва да ги отправите към други. Аз лично смятам, че тя трябва да си се върне на 20%. И това винаги сте го казвали. Да. А от март месец, като говорим за прогнози за 24-та година, има ли риск горивата да скочат на колонка и хората да го усетят? Имате с над 40-50%? Разбира приключи. Се. Това имам предвид. Сега. Отново, няма безрисков стопански процес, нали? По това сме съгласни. Не очаквам на този етап скачане на горивата, основно поради причината, че както се установи и от проверката митническата, нали, която целеше да провери точно колко от руския петрол в България, той всъщност е под една трета от петролните наличности. Единственото, което може да доведе до някаква причина за поскъпване, е пренастройването на инсталациите на Нефтохим, което все пак е някакъв разход и той ще трябва да се изплати по някакъв начин. Но не знам точно колко скъпо е това. Иначе от гледна точка на доставките... От гледна точка на доставките. Това е основен въпрос. От гледна точка на доставките към момента развитието на цените на световния петролен пазар е такова, че не би трябвало да има поскъпване по тази линия. А пътя към нас, да не се окаже, че ще имаме проблеми именно с доставките, да не се окаже, че наистина ще купят активите на Лукойл. Сега говори се за Азербайджан. Вие чули ли сте? Чух за Азербайджан държавно закупуване. Ако Азербайджан закупи активите на Лукойл, Азербайджан съм сигурен, че между другото сорта, който се добива в Азербайджан е също Уралс. Тоест няма да се изисква само да е руски. Е така, да не се окаже, че ще плащаме по-висока цена. Защото това е не руския Уралс, а според някои е всъщност руския. Според някои експерти енергийни. Най-вероятно може да се оказва. Специално за бензина не очаквам, защото бензина е все пак по-конкурентен пазар. Нефтохим, дори да му се може да плаща малко повече суровината, ще трябва да поддържа цената крайната, т.е. ще трябва да е за сметка на неговия марш. При дизела, понеже има по-големи деформации на пазара, е малко по-лабилен. Това го виждаме и в самите данни последните години. Там по-може да се очакват кризисни процеси, но ако се случи кризисния вариант, който към момента не очаквам да се случи. А беше ли правилно това решение, вие в Народното събрание, да одобрявате продажбата, покупката на активите? Ами честно да ви кажа, не съм си. Аз мисля, че това не е работа на законодателната власт. Защото това най-малкото повдига въпрос, конфликт на интереси. Така, има си правомощия в Министерски съвет, съответно си има и отговорности там. Но между другото, продажбата в крайна сметка се извършва от собственика, който е частен. Държавата има златна акция, това е вярно, но вън от това собственика е частен. Един частник продава. Трябва държавата да му се бърка много. Това питам. Защо държавата се бърка? Да ми пък вече някой да си е сметнал. Ами подозирам, че някой е това, което казвате. Някой пак смята през българската държава да си прокара интереса. Надявам се да успеем да го блокираме. Започнахме на финала на разговор. Сме с Шенген. Колко губим от това, че не е отворен сухопътния Шенген? Гледам точка на пари. Нищо не губи. В смисъл и до сега беше затворен и продължава. Т.е. няма промяна в статуквото. Това е само ясно. Само печелим по линия на това, че по въздух и вода вече е отворен. Така ще бъде от края на марта. Ако имаше и сухопътен Шенген, изглеждаха нещата по различен начин в финансово измерение. Според мен политически съвсем ясно стана, че това е било невъзможност. Така че да разсъждаваме какво би било, ако моят отбор беше вкарал 3 гола в 89-та минута, е безсмислено. Е дадено основно, знаете, бизнеса казва, ние искаме сухопътните граници да бъдат отворени, на финала сме.
Да, само де, много голяма част от оборота на България с Шенген мина по вода. Колко печелим, така да завършим? Грубо. Аз мисля, че годишната печалба ще е силно над в милиардите левове. А вие стабилни ли сте сега в сглобката? И това е наистина финалния ми моето въпрос. Усещане е, че сега е стабилно, но има много причини лодката да се клати, има регулатори, има ротация, все удобни поводи да видим дали е стабилно. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Георги Ганев пред Денят Онер. Сега следват реклами, вие останете с нас.